Здравейте, хора! Аз съм Велизар. Валю го няма днеска, защото е в Бургас. Това е моята съседка Мими. Ще ръководим едно предаване на живо ден, не за това. Не на живо ден, не съм в Google Plus, така де. Мими, нещо няма ли да кажеш на хората? Ора, аз съм бойцотет на Зарко. Кажи на хората здравей. Здравейте, хора. Кажи на Ники и на мама. Мамо, аз си те сънувам на рождения ми ден. Каква ми е сладурана! Уху! Каква сладурана! Ще добавим едни много смешни муцунки. За мен ето тази, а за Мимито ето тази. Сега да добавим едно нещо. Знаете ли какво да добавим? О, не! О, да. Аз имам шапка. И бирени очички. О! Защо имам бирени очи? Трябва да имам бирени такива. О, Мимен! И така шапка. Зарко! Как виждат твоите очи? Застрелям! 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 Шегичка! Турба. Зарко Зарко има очи. Узда. В очи. О, е! Да-ба-ба-ра-ба-ри-ба-ба-ба-ри-ба-ри-ба-ри-ба. Ама е! О, аз съм полицията! Аз съм полицията! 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 Аз съм полиция. Аз съм мяу! Аз съм мяу, мяу, мяу! Ти не си момиче. Аз съм котка! Аз съм котка! Аз съм голяма! Зарко, ти не си коти. Виж ме! Аз съм котенце! Зарко, ти не си момиче. Не, котенце съм. Чакай, ще добавя... Ауч! Ау, аз съм дядо! Велизар, моля те, случай, остави ме на мира! Ау, остави ме на мира, помощ! Спускам си очилата! Аз като тия... Да. Аз съм Скарида! Шегам се, не съм Скарида.
Ори, бо. Ари, оли, о. Къде ще изнаха? Какво искаш да ми кажеш, Мими? Какво искаш? Мими. Мими, чакай, не варай, Мими! Дай това! Бързо. Довиждани хора, защото Мими ще ми блокира лаптопа! Мими, престани, ще ми блокираш лаптопа. Довиждане за сега. Бай! Кажи довиждане на хората. Довиждане! This is how I show my love. I made it.